имаше едни много странни някакви минутки. Един слон видяхме, той ме изяда, видяхме капна като мъничка играчка и тогава разбрах, че трябва да ги стреляш с ръката, защото иначе да изяжда. Не знам, мисля, че честно казвам, тъй като има такива малки градинки, мисля, че тук ще има някакъв похват. Че тук ще има някакво, ще трябва да бягам или нещо. Не знам, просто така ми изглежда. Сигурно ще има някоя... Сигурно как нам ще се появи. Не знам, предстои ни да разберем и нека да почнем играта. Охо, много ме страх. Тези градинки вчера, които видях. Ето ги градинките. Избягам. Вече тези градинки имам чувство, не ме е страх от тях. От тези градинки мен вече не ме е страх. Мен главно ме е страх от това, защото не знам какво да очаквам. Дали някоя може да ми скочи, например, на лицето, нещо да стане. Хайде. Ход скоч. Сега почвам да бега. Няма да идвате.
давайте, махайте се. Махайте се. Махайте се. Айде бе, махайте се. Отивайте натам, де. Отивайте натам, искам. Гледайте хора. Това е много стресиращо поради причината, че едни отиват натам, други натам. То не знаеш вече къде са и... Не успях да видя дали може да се влиза там. То всъщност има много прекалено даже такива дупки. И теб те е страх, защото почнаха да се смеят тези. Опитате бе. Играчки, те са толкова много, не мога да поня. Идват, казвам ви хора, тези играчи са прекалено много за... Идват, аз не знам как да... каква стратегия да си направя, аз не знам как да го направя това нещо.
Ох, мале. Почна да бъда. Ох, мале, при това. Мале. Това, по-скоро за мен това нещо, тази игра е много, ама изключително забавна. И трябва да намеря начин, по който да мина там, защото всички до сега идват само от там. Нито едно не е дошло от лявата страна. Може би, защото видяхме там откъде излизат. Сега ще го такова малко това, да спре така да прави лаптопът. Ето е, добре. Значи може да се види от тази дупка. Нали, това е ужасно. Това е ужасно. Трябва хем зад мен да гледам, хем отпред. Това е най-ужасното нещо. До сега, което съм виждал. Хайде, може да го направиш, може да го направиш. Аз мисля, че тези няма да дойдат от там. Те идват от там, но те идват от лявата ми страна, само когато... Да, разбрах ги. Значи, гледайте хора. Те идват от лявата страна, само когато аз влеза в дясната. Иначе винаги идват в дясната. Това значи, че аз трябва да побързам. Че трябва веднага да отивам към дясната. Чакам просто много да дойде, защото не се знае. Не се знае. Да, ето те идват малче оттам.
говорим, Алекси. О, здрасти, се между другото хора и да си дойде. Стреляй! Гледайте колко хора! Хайде бързо, бе! Айде бързо, бе! Бата Криси, какво правиш, бе? Нищо. Ти пък ги убий, ти да не играеш Poppy Playtime, бе. Да, бе, правя видео, където всеки път, където се страскам 1000 пъти и не мога да мина там едно нещо. Ще една Крис, колко може да ти помогне. Криси, когато свършим видео, може да ми помогнеш с нещо. Да ти помогна с Домашното ми. С домашната? Да, не знам. Ние не сме родени в селище. Само аз. Ти родени в София ли си, бе? Да. Окей. Не съм. Да, в София съм родил. И аз също, ама София не е селище. Ама съм израснал в Момин проход. Да. А не в София. Кучи пики. Да! Какво се помисли да строиш тази ръка? Защото мога да ти... Това е кучика. Какво мисли онзи ръка? Гледай го. Как изчезна. Аз не искам това да се умножа. Криси, може да го седнеш на slow motion, защото чули как те са се оплашили. Ти се стресна, бати. Стресна се. Аз поздравих ли на хората, че са... Нищо, нищо, защото... Криси, ти си много ненормален, защото само леш на нищото. Най-накрая, наистина нещо ще стане. Маля, аз се чудя как не умрях до сега. Този буквално прекърши пред мен. Аз почти те прекърши на... Аз тръгвам да стрелям. Да, ти не умееш да стрелнеш. Те да ти кажа. Здравейте хора, аз съм Йосиф и аз току-що съм идвал. Anyways, да започнем ли пак или не? Да, обаче изчакайте пак като правя много резки движения сега, така се стреснах, че направих едно много рязко движение. И едновременно стрелнах и се получи пак... Добре, дай на мен и аз... Чакай, ще поиграеш, когато добрите гони. Когато добрите гони. Аз ще го... Не сега. Аз ще го стрелям, ще го прекърша на 25 парчета, като казвам. Този кой чаптър е? Мисля, че е 3. Чаптър 3. Ама така нямаше такова, когато преди съм играл чаптър 3. Аз не съм го гледал, просто тичах навсекъде и само ви виждах как на преселото нещо и не видях този бос фана с всички тия смълнулите критъри. Ама... Хей, брат... Не ти... Дай да ти кажа. Това е доктор, със сигурност. Ти някога играл ли си по Playtime? Да ти кажа. Не. Да, така. Ти трябваше да си про на това. Не трябваше да ти е страх. Ама страшно се бе. Не, това е човешко да се стреснеш. Да се
стрещнеш на едно скачен брат. Звук! И когато... Чакай, я да... Децата и техните игри в бъдеще. Ти забра, ами да си сложиш видеото на пауза. Окей? Не съм. Бързо. Да, ти чули нещо, бе? Чакай, само дай да прочета какво. Децата и техните игри в бъдеще. Лозерна, Всички... гоненица. Какво е лозерна, бе? Ами не знаем. Ние не знаем, брат. Ти си трети клас. Тук играем от лазерна гоненица. Няма. Лазерна? Да, лазерна гоненица. Лазерна гоненица. Ти как мислиш, че пише? Красиво или грозно? По-грозно писано от твоите не съм виждал. Ей, йоу. Но на Марко е още по-грозно, че дори не се разбира. Да знаеш. Той толкова сипно, че дори не го вижда. Да, чапа. Как не би беше убит? И колко пъти ще умреш на този easy boss fight? Но не знам как. Не знам, между другото да си гледа, това ми е новия гейминг компютър, затова не бъдва. Това видео в момента. Това е 5-ти епизод вече на първо плейтай. 5-ти епизод, ба? Ти трябва да правиш стрим. Аз правя видеа, ама не ги качвам в YouTube първо. Ще правя стрим, ще правя. Аре, прави стрим 24 часа играеш по плейтайм и трябва да победиш игра. Ако победиш играта повече от 25 от 24 часа ще ти дам 5 лева, аз ги имам. Ама не ти еймърски фейм. Аз се чудя. Сега. Ти видя ли го как скочи? Не искам го на слов лоше. Може ли? Видя ли как скочи? Да, видях го. Ама още по-смешно беше преди няколко минути, преди 10-15 минутки, как бях така тук. Ние бяхме от също място и как изведнъж някой ми изкочи отпред и аз веднага стрелно. Слезна на и къде стрелно е. Ама и да ти кажа, че е малко и страшно. Глеги с тия бяли очи, да не те убият. Защото аз видя как те прекъсват на два парчета, мисля, или нещо такова. Том чак докъде я убиват. Еми, нали как да посреза буквално краката в Ender, когато ти си играл, ама off camera, или си направил видео, не знам кога, ама аз го познавам. Докато буквално те убива за една секунда, защото ми се такива. Ти си луд. Абе, той се потна, не виждаш? Виждаш ли, че е така път. Ти ме лъжи. Не съм. Да! Казах ти, той ти го стрел и си изчезнал и после те уби. Казвам ти, това е най-циганския компютър на света. Ако не беше така, ако победиш, наистина ти дам. Ще играем с TCA 5. И ти е 5, играем. Грен се тато. Не знам как. Къде ми... Ето! Спомни тия пари! И ако победиш играта, ще ти ги дам! Уоу! Много само как се изкрещя в лицето ми. Да! Това е дете е бе, ли? Това е GTA 5, май, мисля. Това е дете е бе. Абе, прави видеото. Ако не победиш за стрим 25 часа, аз няма да ти да тия 5 лева ще имаш сурово наказание. И ще ти кажа какво е суровото ти наказание. Искаш ли да го чуеш?
О, да. Защото ако ти загубиш цялото ти семей и стоиш да ти хвърлят дома, ако ти загубиш Знам какво сега трябва да видя. Абе, как ти дойде? Айде бе! Бе! Как ти може да се махне и да се кутия, бе? Как се прави това, бе? И аз ти рестартни играта, май. Аз ти рестартни играта. Или просто умри. За да те спомня некъде друго. Айде, давай, бе! Давай, бе! Ти си много спраши играта. Не мога. Ами все пак ще си Криси, ти как? Ти просто дъвкаш, осъзнаваш ли?
Убиха те. Чуди се, ако може да пращаш играта и да си видиш. Чуди се. Чуди се много. Чуй, аз да поиграм малко. Да, гей. Искам да се взема за плащане. Не, поиграм малко в Сали. Този пак ме изяде, пак ме изяде тъй. Камъничко. Това е Майкъл. Сега, ако се бутнеш в тази кола, Чарли, бутни се в тази кола, да видим какво ще. Не става нищо. Чипа ми отвърна колата. Накрая стигнах до това място. Колко беше трудно. Колко само беше трудно. Колко беше трудно. Добре, къде тук има свещи? Лъги. Да. Лъжец. Я го застрелвам. Вау, мама. Уя, мама. Слагаш телефона. Не му трябва телефона. Юси, яла. Аз сега се връщам. Ела малко. Вземи пистолета. Той ти взе телефон. Ела малко. Тук. Брат. Да видим кой има. Да разгледаме място заедно. Континюр. Все още ли правиш видео? Да бе. Аз играя сега. Док-дей, чакай, аз ще се опитам един. You're Bobby's angel. Come to save us. Nothing left to save. Not here. Bird kidnaps home angel. Their home. A myriad pairs of eyes are on you now. Watching, waiting, hungry. They want nothing more than to crawl beneath your skin and eat away at you bit by little bit. Fill what feels empty inside themselves. That thing, Catnap, the prototype is his god, and this is what he does to heretics. These little toys follow Catnap to avoid that very fate, and in return, they are fed. We try to fight it. The prototype's control. I am the last of the smiling critters. Listen to me. You need to get out of this place. You need to live. You and Bobby could fix this. End this madness. The torments. Oh no. Oh no. Leave me. Please. Just go. Мисля, че знам. Натам. На другата страна. Да, ти си Много съм тъп и много ненормален. как те сте? Куче. Това не е оранжево куче, да е Юси. Сега, че е чудовище. Хъги-лъги трябва да е такова. Когато убиеш Dog Day, трябваше
Хъги лошата му страна да идва. Трябваше това да стане. Ама като ти си много опитен и си нуб, как, не знам как ти ще успееш. Ще ти покажа къде видях Хъги Лъги. Къде? През телевизора. През телевизора. Не, сега ще ти покажа. Сега влизаш при Мис Делайт, ако не знаеш. Ето тук. Не, аз вече я минах Мис Делайт. И я уби. Да, я уби. Ето го Хъги Лъги. Виждаш какво друго искаш? Абе, що влизаш пак? Ау! Става влизаш, чакай. О, но! No! Leave me! Please! Just go! Чу. Мисля, че заредих. Какво си замазал тук пак, Алекс? Зарежда се. Всичко ще си изчистиш. Само мажеш. Тези врати, ако си спомняте, ако сте гледали миналия епизод, ще знаете защо мразя буквално тези врати, които се отварят от вътрешната страна, а не от външната. Защото Мис Делайт ме беше убила точно така. Болеше, че не я виждам вратата.
Нека, защото ми е... много тук. Ето ме. Аз излизам, Майо. Добре. Забелязах да пропуснете това, гледайте. Тук е било басейн и представям си колко яко е било. Нека да ви... Как се кликва на мапа? Първо вземи кола. Добре. Прочитам. Добре, сега. Почваме да бягаме. No! Leave me! Please! Just go!
Ножите пред нея, пред нея. На място! Спри на място! Тръгвам се! Добре. Сега си излей първата ми кола. В тази игра. Нямам дори да го гледам. Малчо, гледай ме. Аз няма по-добре от тебе. Гледай. No! Leave me! Please! Just go! Run! Видяхте ли ние, че натиснах буквално на ръката и тя не искаше. Аз още пробвам на моят лаптоп понякога трябва да ми се зарежда, защото има нов.
No! Leave me! Please! Just go! Băi, Coco. И няма лъжица. Няма лъжица. No! Leave me! Please! Just go! Run! Есть кола. Кола. Най-накрая успях. Ето
Scary.